Представяме ви NMN органичен комплекс – иновативен и молекулярен продукт с марка Grevia. Той представлява хранителна добавка в 60 броя веган капсули с удължено освобождаване, чиято ефективна формула в състав от никотинамид рибозит хлорид и органичен екстракт от японска фалопия, доставящ натурален чист трансресвератрол, с основната цел да подпомага енергийния метаболизъм, клетъчния имунитет и забавя стареенето. NMN повишава нивата на НАД в организма, насърчава клетъчното подмладяване и възстановяване, намалява риска от метаболитни заболявания, подобрява метаболизма, физическата издръжливост и митохондриалната биогенеза, поддържа концентрацията и оптималното здраве на мозъка, благоприятства умствения тонус и паметта при напредване на възрастта и спомага производството на клетъчна енергия чрез митохондриите. Подпомага нормалната функция на сърдечно-съдовата система, укрепва здравето на сърцето и кръвоносните съдове, оказва благоприятен ефект при високо кръвно налягане, допринася за редуциране на лошия LDL холестерол и намалява риска от образуване на тромби. Спомага за поддържане на доброто здравословно състояние и младежки вид на кожата и косата. Участва в протеиновия синтез, защитата и възстановяването на ДНК, трансфера на аминокиселини, активирането на ензимите, регенерацията на клетките и много други обменни процеси. NMN е лабораторно тестван и изцяло натурален продукт. Не съдържа изкуствени оцветители, консерванти и ГМО.